Има много неща. Има от много неща, които съм се учил, нали. От много адреси съм се учил, но най-запомнящото, бих казал, отключването на автомобили беше през 2003 година, там бях започнал. Тогава един чисто нов Форд, нали, който отключих. Тогава трима ключари, аз бях тогава на близо 16, нали, тъмън трябваше да ги правя, защото беше в края на лятото, нали, трябваше да направя 16 години и тогава трима ключари, дето са опитни, по-възрастни, нали, не можаха да отключат и аз Ти си на бил майтап. четвъртия един вид. Да, аз на майтап отидох с мой шперц, нали, направен от баща ми, отидох и по случайност го отключих. Нали, сега не ви казвам с опит, нали, по случайност го отключих, но това просто ми доставя удоволствие, нали, като върна лентата назад. Да, усещам, Това нещо е усещам. просто незабравимо.